И оля хора! Днеска ще ви покажа как в новата версия на 0.14.0 да си направите един мозък. В смисъл мозък, в кавичките. Не е такъв истински мозък, ще видите какво е. Така, първото нещо, което трябва да си вземете е... Чакайте, че още не ги знам къде са. Един ледър кап. Това е кожен шлем. Ето това. Едно... Чакайте сега, къде са тия глупости? Сега ще ги намерим. Така, едно розово пинк дай. Нещо стана, не знам какво. И вода. Това са нашите неща, които ни трябват. Слагаме колдрон или как се нарича, не знам. Тук боядисваме го. И така. Вече си имаме наш мозък. И за да си го поставиме, вие където искате, примерно за украса, не знам, за украса ето това правите, следното. Вместо това трябваше да взема това и може едно стъкло. Така. Тук слагате кварц или блок of кварц, не знам. Мозъкът, нашия обичаен мозък. И така. Виждате, вече ние си имаме мозък в буркан. Вие можете да си го правите този буркан по ваш избор, както искате. Така, по същия начин може и само кожената броня. Мисля, че само кожената, аз току-що го видях този трик. Ето, можете да видите колко яко изглежда. Вече сме левавеллай. Също да ви покажа с една тиква какво нещо може да се направи. Не съм сигурен дали с джакън, тая светещата. Не, само с тази може. И виждате колко яко се вижда. Това е като тиквена глава. Така да се видим от... Изключително яка е тази версия. Не от най-яките, но просто на мен много ми бъгва. Така. Виждате мозъкът колко яко изглежда. Сена наистина е мозък. Само да взема едно нещо. И така наново да си го направим и с това да приключим с днешния клип. Ето. Аре бе! Какво не мога да го метна? Чакайте сега. Гледайте. Е така отгоре да го метнем. Аре бе, много съм неточен. Нещо оставете. Ето така. Така можете да си го сложите както за аквариума, както ви го показах. Най-различни неща можете да си правите. Но ревю на играта ще направя някой друг клип. Но да ви кажа също има и вещици. Какво бе? Ти на мен ли ще ми се отвориш? И така, надявам се този клип да ви е бил полезен. Ако да, не забравяйте да се абонирате с мен, да щупите бутона от натискане. За лайкове. И така, чао!